Здрасти. Здрасти. Би ли се представил? Бърза. А, как се казваш? Се казвам Сан. Откъде си сам? Аз съм от Юта и Щатите. Мгм. На колко години си? Аз съм на 16 години. На 16 години. В училище ли учиш? Да, Да. В Щатите. да. Добре. От колко време си в София? А, горе-долу един месец. Мгм. От колко време учиш български език? Съм уча има горе-долу 3 седмици. 3 седмици. Мгм. Добре. Защо искаш да учиш български език? Аз съм малко българин и защото майка ми не ме уча български език, трябва да уча в бята. Мгм. Харесва ли ти българския? Да, харесвам много, но много е трудно. А, има много... а, трябва да се... The gender is very difficult. А, От думите мгм. е много трудно, защото има мъжки и женски среден и много неща. Например, нейният куче. Нейното куче. Неговото куче. Мгм. Трудно. Много. Мгм. Да. Имаш ли вече любима дума на български? Или любим израз? Палачинки. Много сладолед. Да. Мгм. Знам, че играеш тенис. Бизнесмен е моят любим дума. Бизнесмен е моят любим дума. Бизнесмен? Да. Ама това е американска дума. Да, но много е интересно е дума. Думата е също в български. И бизнесмен е anyone, Мгм. който има, не знам, много е funny дума. Мгм. И ние много я използваме. Мгм. Има ли някоя дума, която научи от треньора си по тенис? Не. По-лекичко, по-бързо, Да, по-бавно. да, но по-лекичко е по-бавно са планините. Ми каза да играя още не трябва да играя по-леко и не знам. Добре. Добре. Баница или катма ти е по-любимо? Баница или палачинка? Палачинка. С шоколад. Шоколад и много ягоди. И много ягоди. Добре. А, добре. Твоите приятели от Юта чували ли са за България? Не. Ще им разкажеш ли нещо? Not really. Не се интересуват. Не. Мгм. Добре. Ти какво интересно може да ни кажеш за България, за нашата култура или история? Какво ти е интересно на теб от България? България има много история и много
много неща, Roman ruins и много неща historically. Да, има много култури тук и може да визит много. Мгм. Искаш ли да се върнеш в България до година? Може би. Може би. Добре. Искаш ли ти да ни кажеш нещо на български? Не знам. Кажи това, да, добре, Душко. Защото баба и дядо ми казват парици пати ведушки безшушници. Казвам също да... Мгм. Добре, чудесно. Сам много ти благодаря за това интервю. Говориш страхотно на български язик и нашите поздравления.